Не мога как онатке от 3 дни да си вляза в кухнята да си гледам работата от жалост, като чувам писъците и жалбите по линиите, пълни с вагони с евреи, които ще изпратят до Германия и чакат параход. Така ли? Стой, ще те застрелям като куче. Абе ти жена и деца нямаш ли? Ти не знаеш какво може да се случи с тях. Убий ме, но аз ще дам поне капка вода на тия нещастници, чиято единствена вина е, че са евреи. Говорейки за най-новата история на България, има градове, които са безспорно значими. Преди 80 години в Лом, в пролетните месеци на 1943 година, се случват събития, които категорично показват гражданската съвест, отношението на ломчани към човечеството, към съдбата на българските евреи и най-вече показвайки, че съпричастността е част от културата на един народ. Информацията, която ние имаме от спомените на Надежда Василева и други ломчани, ни показват, че страданието, на което са подложени евреите от Беломорска Тракия с екстрадирането им към лагерите на смъртта в Германия, дълбоко трогва ломчани и гражданите на Лом не се страхуват да покажат своята позиция. Ето ви хубава храна, приготвена от вашите братя евреите от тука. Нито едно общество не е защитено от подобни събития и нито едно общество не е застраховано ксенофобията да вземе връх. А сега, когато живеем в едни отворени светове, лесно достъпни, в още по-голяма степен гражданската позиция на такива хора, отново споменавам, като Надежда Василева и останалите ломчани, давали вода, храна, хляб, грижили се за бременни, за деца по време на тези срамни събития за българската история, ни показват, че няма значение от голям или малък град си, няма значение къде живееш, значение има това дали си човек.